От зрителско видео, изпратено до нашия сайт канал3.bg, се вижда как нагъл шофьор изпреварва автомобили отдясно и се врязва в колоната. Леко. Заради тапата на автомагистрала Хемус, много от водачите избраха алтернативата през Жерково, за да се приберат в София след празниците, въпреки кратерите по настилката. Маршрутът умишлено не е обозначен като алтернативно трасе от Агенция Пътна инфраструктура. Точно поради тази причина ние не сме го посочили като алтернативен маршрут, тъй като следствие и на зимата, а пък и не само на това, дълги години алтернативата на Хемус, за съжаление, в този участък не е поддържана като хората. Точно поради тази причина нямаше и такива указателни табели, имайки предвид състоянието на пътния участък. Причината за тапата на автомагистрала Хемус е на състоялият се ремонт при Елешница, където има разрушаване на пътната плоча. Дупката, която е в пътната плоча, е буквално на сантиметри от активната лента, там където се движат автомобилите. Тъй като има разрушаване на пътната плоча, точно поради тази причина е ограничено преминаването в тази лента. Реално ремонта може да се осъществи само ако бъде отбито цялото движение в другата лента, посока от София към Ботевград. За недоволството във вчерашния ден от АПИ отговориха така. Разбира се, недоволството, как да реагираме. Недоволството е за наша сметка, разбира се. Предстоят ремонтиране на лошите участъци и на Хемус, и на Тракия, така че ще се надяваме до интензивния летен сезон те да приключат, но въпреки всичко призовавам водачите към по-спокойно шофиране.